Тя е модерна и следва висока, отказва срещи на пейка зад блока, показва плешки с хъс от тиктока и пада си само по скъпата стока. Иска кола и то да е Ферари, иска на Малдиви, иска и на Бали, а аз искам пари за кафенце и цигари, защото финансово мамата сме си ебали. В ресторанче яка путка черпя с Хемендекс, обърна кана вино и флаконче без тифлекс. За десерче я поглезих с вкусен ефтин кекс. Ако не щеш, викам връзка да направим белким секс. Ресторанче яка путка черпя с Хемендекс, обърна кана вино и флаконче без тифлекс. За десерче я поглезих с вкусен ефтин кекс. Ако не щеш, викам връзка да направим белким секс.